Ти обувка. Така, после тук. Просто сподели. Да, Кой беше? да. Как ли после? Не мога да направя. М, не, да. Така трябва да направиш, иначе не става. В YouTube. Чакай. Като казваш, ще ме ли? Тя се попесна. Като Лист. кон. Чакай. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Тази вечер с нашият прекрасен екип, с нашите успешни дами в прекрасният ни екип. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Тази вечер с нашият прекрасен екип, с нашите успешни дами в прекрасният ни екип. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Тази вечер с нашият прекрасен екип, с нашите успешни дами в прекрасният ни екип. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Тази вечер с нашият прекрасен екип, с нашите успешни дами в прекрасният ни екип. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Момент, момичета. Тази вечер с нашият прекрасен екип, с нашите успешни дами в прекрасният ни екип. Добър вечер на всички. Радваме се, че тази вечер сте с нас. Момент, момичета. Добър вечер на всички. Здравейте отново. Живото предаване, разбира се, винаги сме изправени пред предизвикателства, но хубавото е, когато се предизвикваме и хубавото е, когато търсим решения. Разбира се, с усмивка трябва да преминаваме през всяка едно предизвикателство, което ни се предоставя на пътя. Така че учим се да бъдем професионалисти. И отново ви приветствам с добре дошли на нашето прекрасно предизвикателство с прекрасните и успешни дами в нашия екип. Тази вечер се събрахме, за да споделим с вас как премина 2024 година за всяка една от нас, с какво бяхме предизвикани, с какво се справихме и как ще завършим тази 2024 година, която беше една наистина невероятна година, година изпълнена с предизвикателства за всяка една от нас и година, която ни
дава равносметка, че ние сме се подобрили и разбира се, с още по-устремен поглед напред ще продължим 2025 година, защото в нашият екип имаме един така прекрасен слоган, който се нарича Бъди, прави, имай. Когато човек има визията, той, той ще бъде и ще извършва действия и разбира се, в резултат на тези първи две думички, след това неминуемо ще има. Един екип и една визия. Разбира се, за мен е чест и удоволствие да бъда част от този прекрасен екип, с който заедно изграждаме една невероятна и голяма визия и вярвам, че този екип в бъдеще ще се увеличава и все повече прекрасни хора ще се присъединяват към екипа ни, защото компания EOR, с която заедно всички се развиваме, е една животопроменяща възможност, една животопроменяща компания. На част на тези снимки виждате всички колко са усмихнати, всички колко са позитивни. Ще се радваме и вие да бъдете част от това позитивно общество. Така че нека да започваме. Мими, заповядай. Здравейте, казвам се Мария Спиридонова и мислейки за годината, която вече приключва, аз си мисля само позитивни неща, защото наистина вече така по-сериозно се занимавам с ЛР в живота си и това дава своите резултати. Първото, което ми се случи още през януари месец, това е, че постигнах титлата Team Leader, лидер на група, което е наистина много, много хубаво, защото вече стъпваш на едно ново ниво в работата си в ЛР. Първо, нали, ти си преминал през всички хубави неща, през това, че си подобрил здравето си, през това, че си в позитивна компания, че помагаш на другите хора, но когато вече стигнаш и до това ниво, ти всъщност вече навлизаш в средите на хората, които по-сериозно се занимават с ЛР и компанията започва да ти дава все повече и все повече. Тоест, колкото по-нагоре вървиш по стълбичката на LR, толкова повече получаваш. През тази година аз получих много нови обучения, участвах също в обучения, запознах се с нови хора, пътувах на нови места, получих много подаръци. Много впечатляващо за мен беше на срещата, която имахме, на обучението, което имахме на лидерите, международно обучение на лидерите в Солун, в Гърция. Там за първи път попаднах в среда на много успешни хора, защото в ежедневието си аз общувам основно с двама лидери, такива по-големи и с няколко други от нашия екип, но там попаднах на повече и това, което ми направи огромно впечатление е, че всъщност всички са хора като нас. Тоест, това са хора, които са постигнали много, живеят един много хубав начин на живот, помогнали са на много хора, но всъщност са хора като нас. Тоест всичко това е абсолютно постижимо. И искам да препоръчам на всички, които са тръгнали по тази прекрасна пътека, по тази невероятна възможност, не се отказвайте, вървете напред, защото това, което за сега сте видели, е само началото. Колкото повече вървите нагоре, нещата стават по-приятни, развиваме се повече и получаваме наистина повече. И тук ще дам едно сравнение с обичайната работа, която до сега съм правила. Когато си много добър, когато започнеш да постигаш много в обичайната си работа, обикновено наградата, която получаваш е още повече работа, още повече отговорности и обикновено и заплащането ти остава почти същото. Тук в ЕЛАР, когато напреднеш, когато се докажеш, когато постигнеш повече, работата ти става по-малко. Замислете се, когато имаш след себе си хора, които са добре обучени, те поемат тази работа. Твоята работа става все по-малко и по-малко. Но
възнаграждението ти е по-голямо, получаваш повече, получаваш пътувания, получаваш нови неща. Така че изключително съм благодарна, че съм на тази мъничката стълбичка, по която вървят лидерите, и пожелавам на всеки един да си даде тази възможност да преживее това, защото това наистина е пълноценен живот. Живот изпълнен с цели, живот изпълнен с хубави преживявания и наистина удовлетворение. Пожелавам ви приятни и светли празници! Здравейте, казвам се Гергана Иванова и съм 2 години в ЕЛАР. Моята история почна малко на шега. Моя приятелка ми направи код да мога да си ползвам продуктите и да мога да си поръчвам. Също така реших да купя на моята майка да пие някои определени неща, алоe, пробаланс, пробиотик и други неща, но тя така и не реши и не пожела да пие нещата. Но въпреки това аз не се отказах и реших пак да й взема този път омега-3 елое с праскова, защото тя ми беше споделила, че на моменти има сърцебиене, замъглен поглед, нощно време не може да спи и реших да я ги купя. Но този път тя не спря и продължи да пие нещата. И каза, че се чувства много по-добре и сега тя иска аз да й поръчвам вече нещата, което за мен е много успешна година, защото се преборих и с това, че тя почна да пие нашите неща. Също така, аз също ползвам много неща от фирмата. Много съм доволна. Имам резултати от изследвания. Бях пила омега-3, гъба рейши, пробаланс и много добре ми се отразиха на очите и резултатите са ми много по-добри от предишния път. Също така тази година имахме много срещи, които бяха много ползотворни и успешни и научих много нови неща. Много искам да благодаря на Мария Спиридонова, Кати и Антон Димови, които идваха на тези срещи и аз научих много ценни, важни и полезни неща за мен. Пожелавам ви светли празници, да бъдем живи и здрави и още по-хубави срещи еларски през 2025 година. Чудесно. Здравейте и от мен. Казвам се Иванка Томбалева и съм изключителен фен на нашата компания. Може би от нашият екип съм човекът, който обича толкова много продуктите, че не може да спре да говори за тях, не може да спре да споделя колко са прекрасни и какъв е ефекта от тях. За мен 2024 година беше една динамична година в личен план. За мен ЛР беше островчето, което ми беше като спасително. Винаги, когато съм имала някакво, така да кажа, затруднение в живота, съм се уповавала на моето островче. Там се чувствам сигурна, там се чувствам спокойна, там се чувствам уверена. Благодарение на моите лидери, Кати и Антон, благодарение на целия екип, те ме вдъхновяват, те ме подкрепят и знам, че в тази компания аз мога да случвам себе си. Това, което често се случва в животът ни, е, че ние играем някаква роля. В тази роля не винаги обаче ние сме себе си. В ЛР ние получаваме главна роля, в която живеем себе си. Ние сме открити, честни и прозрачни. Един към друг в екипа си, но и с тези, които приканваме да се присъединят към нас. Това е нещо различно, това е нещо феноменално за мен. Да можеш да бъдеш открит
прозрачен и честен с всеки един човек, до който се докоснеш. Вярвам, че тази магия ще продължава да ме вдъхновява, защото аз желая да се развивам в компанията по най-правилният начин, да извървя всеки един етап на промяна в себе си, за да мога да постигна прекрасните нива, които са предначертани пред нас. Вие, които ни гледате и които се чудите дали това е реалност, ние можем да ви споделим от първо лице единствено число, че да, това е магия, но това е нашата магия, която за нас е реалност. Преживяхме много събития, много емоционални празненства. За нашите тимбилдинги са като една фамилна среща на родата, в която всеки един толкова много се радва на успехите на другия, че това е неописуемо. Аз работя в корпоративен свят, в който това е доста различно. Там, за съжаление, не ти се възхищават на успехите, напротив, твоите успехи пораждат леки други негативни емоции в различните хора около тебе. Това е нещо, което не ни помага като хора и разбира се, ние търсим варианти, в които да бъдем истински добри. ЛР ме промени с това, че т.е. годината 2024 ЛР ми показа, че е една отговорност. Една отговорност, която всеки трябва първо да има към себе си и второ към екипа си. Разбира се, със семейството е нещо, което семейството сме заедно в това предизвикателство и съм много щастлива и благодарна, че през тази година моят съпруг твърдо застана зад нашата идея, нашият общ семейен бизнес и заедно случваме живота си. Чудесно, благодаря ти, Ваня. Това ли ми беше? Да, пожелавам на всички щастливи, светли рождествени празници и разбира се, аз съм се насочила към 2025 със същият устрем, със същите мечти, с още повече мечти и с много позитивизъм. Вярвам, че ще бъде още по-успешна година за всички нас. Сега давам думата на Нели. Здравейте! Здравейте! Казвам се Нели Велева. През 2024 година ЛР намери още по-стабилно място в мене и в моя дом. Благодарна съм на всички, на моята спонсорка Иванка Тумбалева и на Антони, на Катя Динови, че са плътно зад мене, че ми помагат, че ме водят по пътя на успеха. 24-та година в ЛР за мене допринесе в мой личен план много високо израстване. Въобще нашият тим е така изграден на личностна основа, професионално развитие. Метод, в който е разписан и го следваме. Остава единствено само да повярваме и да вървим пътя, по който сме поели. 2024 година в ЛР ми донесе много обучения, много тимбилдинги. Благодаря на моя съпруг, който винаги е бил до мен и ме е подкрепил безусловно във всяка моя идея и начинание. Благодаря на целия екип на Dreams Come True, в които, повярвайте ми, не мога да ви изреда всичките, но чувствам ви изключително близки. Благодарна съм, че съм ве срещнала, че ме има до мене. Надявам се
завинаги да бъдем така сплотени, единни и да постигнем изключително много успехи в ЕЛАР. На прага на новата година си правим и равносметка. 2024 година в личен план при нас беше нещата върват позитивно. В ЕЛАР има какво все още много да работя. Пожелавам си през 2025 година да бъда по-упорита, да бъда до моите лидери, да ги следвам и успеха тепърва предстои за нас, за всички нас. Пожелавам ви една успешна 2024 година за целия екип и за ЛР. Супер. Роси, заповядай. Роси Гютенова, тук ли си? Аз си чета, обаче камерата, това микрофона не е включен, извинявам се. Казвам се Росица Гьотенова. От 2 години и половина съм в международната немска компания ЕЛР. На първо място, най-хубавото ми преживяване с компания ЕЛР е това, че подобрих качеството си на живот. Сега разбрах, че през колко работи съм минала, не са ми харесвали нито една. ЕЛР най-много ми допадна. Запознах се с млади, красиви и сърцати хора. Всички от екипа си помагаме да израстваме. Чакам с нетърпение всяко едно събитие да се съберем заедно. През април месец бяхме на Power Day в София. Имах щастието да видя и да се запозная с доктор Свен Верхан, който разработва нашите продукти. Много вълнуващ тимбилдинг имахме през месец юни. Изпълнен беше с много емоции. На това събитие ми връчиха свидетелство с 11% постигнат резултат. След 5 месеца аз постигнах първата ми титла Junior Manager. Беше ми много трудно, но си казах, трябва да се преборя с трудностите. И за това съм горда и щастлива, че успях да се кача на първото стъпало на стълбицата на успеха. И въпреки всичко не се унижавам да дойда в София да обгрижвам баба на легло с деменция. И едновременно с това аз пак успявам да правя пиви точки и да се чувам с хората от екипа ми. Весела Коледа! Нека коледния дух озари вашите сърца и нека всички бъдем по-добри и по-смирени. Здравейте от мен, казвам се Невенка Николова. Изключително ми е приятно, че съм сред толкова позитивни и добри хора. За мен 2024 година беше едно вълнуващо пътуване към моето личностно израстване. Година, в която аз приборих много мои страхове, приоткрих себе си и се заобичах такава каквато съм. Може би това е най-запомнящата ми досега година, защото именно през тази година аз се научих най-после да се грижа и за своето здраве. Вече знам, че мога да успявам дори когато изглежда невъзможно. Искам да ви кажа и да ви пожелая да бъдете смели и да си позволите да бъдете себе си. Вярвайте и сбъдвайте своите мечти с лекота.
Здравейте и от мен, казвам се Серафима Антонова. Как премина за мен 2024? Първо, искам да благодаря на себе си, че тази година реших да се изправя срещу моите страхове и да се преборя с повечето от тях. Взех решение да направя всичко, което ми харесва и да работя с хора, които ми дават стойност. Научих се да ценя това, което имам. Разбрах, че единственият човек, който е отговорен за всичко, което ми се случва в живота, това съм аз. Научих се да не бягам от проблемите, а да ги приемам като дар, който ме учи да бъда по-силна и по-добра. Искам да благодаря на моя съпруг и на моето семейство, че винаги са ме подкрепили, да благодаря на екипа и на моите прекрасни лидери Кати и Антон Димови за всичко, което правят за всеки един от нас. Щастлива съм, че съм част от голямото семейство на компания LR, която ме учи как да живее, защото, знаете ли, животът с LR е нещо невероятно. Не го пропускайте. Винаги посещавам и не пропускам всички събития на компанията и на екипа. Това ме зарежда и ми дава сили да продължа към моите цели и мечти. Годината беше изпълнена с много и различни преживявания. Първото и много важно беше моя 60-ти юбилей. А, който празнувах с моето семейство и с голямото семейство на екипа и с още две прекрасни дами. Тук имахме невероятни преживявания, които не вярвам някой от екипа да забрави. И знаете ли кое е най-важното? След този тимбилдинг ние създадохме традиция на екипа да празнуваме рождените дни на всички партньори заедно и на следващия тимбилдинг имахме още трима и техните торти бяха още една изненада, защото те бяха продукти от нашия каталог. И това е бюти еликсир за красотата, която идва отвътре, а нашия екип има красота и отвътре, и отвън. 2024 година за първи път присъствах на ултрамаратон Велико Търново. Знаете ли, благодарение на моя син успях да видя какво се случва на тези маратони. Над 2500 участника стартираха там. Там усетих силата на хората, които знаят какво искат. Когато финишираха, видях колко много са изморени, но пък бяха толкова много доволни и щастливи. Така е и в нашата компания. Компания LR е маратон, животът с нея, в който всеки стартира, но всеки по различно време финишира. Но веднъж стартираш ли, бъдеш ли постоянен, обичаш ли това, което правиш? На финала винаги има признание и винаги има постигане на целта и на мечтата си. 2024 година имах още едно незабравимо преживяване с компанията. Бяхме поканени с моя съпруг на Лидерска академия в Банско. Академията, която ни срещна с много успели хора в България. Там заедно с всички лидери успяхме да построим мостът на бъдещето, по който през 2025 година очаквам да преминат много нови и стари партньори, за да получат своите титли и чисто нови автомобили, защото там имахме и драйв тест за новите автомобили, които предстоят през 2025. Това е силата на екипа, силата на компанията и най-вече на хората, взели живота в свои ръце. И знаете ли, кое е най-важното и най-хубавото? Това е, че нашите успехи се измерват с това на колко хора сме успели да помогнем и те да успеят. Весела Коледа и щастлива Нова година от мен! Бъдете благословени и запазете коледния дух през цялата 2025 година.
Здравейте, казвам се Ани Илеева и за мен 2024 година измина доста бързо. С първите дни от новата година мен ме освободиха от работа, защото моята майка имаше проблем, в който аз трябваше да намеря решение. Ходихме по болници и при най-различни специалисти, но решение за нейния проблем нямаше. Един прекрасен ден моята баба дойде и каза, че е намерила решение за моята майка. Така се запознах с компания LR и с Серафима Антонова. Видяхме се и поговорихме за продуктите на моята майка и за бизнес модела, който предлага компанията. Аз мечтая да карам чисто нов автомобил и искам да правя бизнес. Взех решение да стартирам в компанията с продуктите на моята майка. Щастлива съм, че взех това решение, защото на моята майка резултатите ни закъсняха. Но аз съм много по-щастлива, защото един проблем успя да промени моя живот. В екипа намерих много хора с големи сърца. Знам, че с моя спонсор ще сбъдна моите мечти. Благодаря от сърце на всички от екипа и на моите лидери. В навечерието на святи празници бъдете благословени. Миленка. Така, здравейте от мен. Първо искам да ви покажа, че се вълнувам много и не го крия. Даже ето тук една буца ми е застанала, защото се радвам на всички. И искам да кажа нещо много важно на тези, които се вълнуват като мен. Първото и основно. Няма невъзможни неща. Искам да го знаете много точно и ясно. Няма невъзможни неща. Просто заставате и това, от което ви е страх, го правите. Още не мога да се овладея, но искам да ви кажа, че това е начина. Искам да ви покажа, че аз съм истинска и искрена, както са искрени всички мои колеги. Искам да кажа и нещо друго, че когато сте тук, когато решите да направите нещо ново за вас, тогава ще разберете истинския замисъл и защо са всички тези препятствия. Тогава ще разберете, че всички препятствия са само тук, в нашата глава. Искам и друго да кажа и гледам да уравновеса малко това, емоционалното в мен, но пак казвам, това съм аз. Благодаря на всеки един от екипа, защото ми показаха какво е наистина екипност. Благодарности към моите спонсори, благодарности към Сефито. Искам да ви кажа, че вие ми помогнахте много и вълнението продължава и затова може би ще дам ред на някой друг от вас да продължи, но желая ви весели и светли празници. Бъдете себе си, отстоявайте себе си, предизвиквайте се. И в завършек тази година преборвам 45 годишен страх, който държах в себе си. Така че направете каквото искате точно сега. Не чакайте до година. Имате мечта. Действайте още от утре. И ако можем по някакъв начин да ви вдъхновим, защото всеки един човек трябва да има мотивация в себе си в това, което е решил да прави. Но ние всички сме тук, за да ви вдъхновяваме. И ако сме успели, дори един от вас да вдъхновим, да направи своята първа крачка към новото си аз, това е нещо прекрасно. Така че весели, щастливи празници, бъдете здрави, грижете се за вашето здраве и наистина дързайте и действате за вашите мечти.
Здравейте от мен. Казвам се Маргарита Йовчева. Аз започнах да се занимавам с CLR преди повече от 2 години. Тогава, благодарение на различни видеа и различни книги, неща, които четох за продуктите, взех едно информирано решение, защото повярвах в продуктите и във възможността, която предлага ILR за личностно развитие и финансова независимост. Изключително много съм доволна от качеството на продуктите, които са съобразени с нуждите на хората, предлагат наистина ефективни решения за здравето и благосъстоянието ни. Аз лично от самото начало и до сега не преставам да ги използвам. И през 2024 аз значително много подобрих здравето си. Аз имах слаба имунна система, но продуктите много ми помогнаха. Доволна съм, че помогнах и на други хора да се докоснат до тези продукти. Благодарна съм за възможността да работя в този прекрасен екип с мотивирани, подкрепящи хора, които ми помагат да се развивам. Преодолях някои мои страхове през годината и най-вече съм благодарна на моя наставник Милена Иванова, която ме запозна с LR и ми даде шанс да постигна повече, да се запозная с нови възможности. Тя постоянно ме вдъхновява и действително много ми помага. Много съм благодарна. Благодарение на екипа аз успях да преборя моята неувереност, станах по-уверена, което смятам за значително постижение. Искам да кажа, че за мен е голяма привилегия да съм част от този екип. Част от тази компания, защото осъзнавам, че ние правим добро, като разпространяваме информацията за продуктите и помагаме на хората да променят живота си, да укрепят здравето си и това на техните семейства, да бъдат по-спокойни, по-щастливи. И това ми дава едно голямо удовлетворение. Аз също имам своите мечти по отношение на LR, да постигам повече, за които работя и вярвам, че малко по малко ще постигам още и още. Пожелавам на всички вас от екипа и на всички, които ни гледат, светли, топли, уютни и и приятни празници. Весела Коледа, весела Нова година с вашите любими хора. Здравейте, казвам се Румяна Плоскова. За мен 2024 година беше, може би, в лично отношение. Тъй като изключително много неща се промениха в моя личен живот с решението, което аз взех в края на предходната година, да напусна моята работа. В крайна сметка стартирах партньорството си с компания LR именно с тази идея, тъй като аз исках вече на 40 плюс години да започна да осъществявам моите лични мечти и мечтите на моето семейство, а не мечтите на моите шефове. И в крайна сметка това нещо се случи. Големия ден дойде. Не знам колко бях готова и колко не бях готова. Но взех това решение вече да предприема тази стъпка и не съжалявам за това. Разбира се, когато вземеш едно такова решение, ти преминаваш през много предизвикателства с самия себе си, преминавайки през метаморфозата от служител към предприемач. Човек, който сам трябва да определя времето си, кога да работи, как да работи, с кого да работи. Искам да ви споделя, че началото на тази година в лично отношение за мене беше доста тежка и трудна, защото всяка метаморфоза, всяка промяна си има нейните предизвикателства и трудности. Но за да се превърне една гасеница в пеперуда, тя трябва да мине първо през грозните фази, така да се каже.
И наистина, след като премина тежката зимна фаза, от това в мисловно отношение, в мен самата, да осъзная каква свобода действително имам, тогава вече започнаха да се случват красивите неща. А, изтрих до голяма степен страховете си. Разбира се, имам още много да работя в тази посока. Да приключа взаимоотношения, да приключвам взаимоотношения, които не ми носят никаква полза и никакъв растеж, и с които не си носиме никаква взаимна полезност, което е изключително полезно, защото именно това отваря път на новите хора да дойдат в живота и на нови хубави неща, за които ние си мечтаем да започнат да се случват. Затова не трябва да се страхуваме да скъсаме с старото, за да можем да дадем път и място на новото в нашия живот. А, Наистина прекрасна година. Изключително съм благодарна на всичко, което ми се случи. На така наречените лоши неща, въпреки че аз не искам да ги наричам така. Това просто бяха предизвикателства, които отвориха за мен много нови врати и знам, че това е само началото. Тепърва вратите ще се отварят. А, Много динамична година, с много пътувания, с много емоционални събития, като тимбилдинги, като Power Ден, от които виждате снимки, като една прекрасна почивка на морето, която можете сами да видите, нали, че тук отново сме с част от нашия екип. Безкрайно забавление, наистина. Ето тук и на тимбилдинга. Харесва ми това партньорство с Ейлер, защото ми дава възможност едновременно с това да съм предприемач, сама да определям нещата, едновременно с това обаче да съм с целият този екип, който винаги има готовност да ми помогне във всяко едно отношение и съм сигурна, че от тук насетне ще привлечем все повече хора към нас и към нашия екип, именно защото сме едно позитивно общество и развивайки се, умеем да се забавляваме и да усещаме радост от всичко това, което правим. Освен това, това е дейност, която е създадена за да помагаме на хората. Това е нещото, което мен изключително много ме вдъхновява, удохотворява и ми дава сили да продължавам напред, защото знам, че тук имам възможност да правя добро. Благодарна съм много на целия екип, благодарна съм изключително много на семейството ми, защото изтърпя всичките ми метаморфози, всичките ми настроения през тази година и всички прекрасни моменти, които имахме заедно. Благодаря! Пожелавам ви една прекрасна 2025 година на всички. Пожелавам ви да изтриете всички ограничения, защото те си само лично ваши и да си дадете шанс да се впускате в нови предизвикателства, променящи. Благодаря. А сега Катя ще ви разкаже за нейната 2024 година. Благодаря, Руми. Много енергия. Благодаря на всички за цялата тази енергия, която предавате. И аз вярвам, че тя се усеща и през ефира, защото аз я усещам в силната енергия на всеки един от вас. И както и в началото казах, че тук сме се събрали наистина позитивни, силни хора, които изпращат с огромна благодарност тази 2024 и както чухме, всеки един има своята промяна и има своето надграждане през 2024. Тук дойде и моето място, където и аз да споделя за тези от вас, които не ме познават. Казвам се Катя Димова и съм изключително благодарна, че съм част от компания LR, че създаваме всички заедно този прекрасен екип Dreams Come True. 2024 година за мен беше много шармантна, много красива
това, което наблюдавам за себе си в партньорството ни в ЛР, е, че всяка година става все по-цветна, все по-шарена и все по-предизвикателна. Започнахме силно 2024. Всяка година в началото я започваме с огромен поглед в бъдещето, с голяма визия, с едно стабилно бъдеще с ЛР, защото ние знаем, че с ЛР наистина имаме стабилно бъдеще и всяка година я започваме с така едни големи цели. И компанията, разбира се, и тази година ни изненада много приятно, както всяка година с изключителни иновации, които послужиха като инструменти през цялата ни година. Компанията отново доказа, че наистина е най-добрата мрежова компания в световен мащаб, защото освен като иновации относно продукти, имаме и иновации от прекрасният ни прозрачен маркетингов план. И в края на тази 2024 като участници в най-новите разработки на така наречения бизнес трак програмата, която компанията предлага в момента като възнаграждения, наистина много справедлив маркетингов план, като едни участници в този маркетингов план, бизнес трак, за нас е наистина изключителна привилегия, удоволствие и изненада, наистина, че компанията е толкова стабилна и всеки един от вас може да бъде спокоен, че наистина се намира в правилната компания с правилният партньор, защото тя е много стабилен партньор. Благодарна съм, разбира се, за всяко едно събитие, което през тази година сътворихме с целият екип. Работата в екип е изключително нещо и всяка година си го затвърждавам това за себе си. Благодарна съм, че посетихме много нови места. Посетихме всички заедно различни събития с компанията. Всеки един докосва сърцето ми, така ще се изразя. И всъщност и тази година ме предизвика отново да работя върху себе си, да се развивам, за да мога да бъда полезна на всеки един от екипа. Всъщност това е и изключително ценното, когато човек е част от тази прекрасна компания и от екип. Намирате се в едно наистина позитивно общество, една позитивна среда, която те дърпа нагоре. И когато средата те дърпа нагоре, всеки един от нас се предизвиква да се развива, за да може и той да допринася за тази позитивна среда. И аз съм изключително благодарна за тази възможност. Всяка година и аз преборвам мои страхове. Както всеки един от вас каза, всички имаме с какво да работим. Върху себе си, разбира се. Благодарна съм, че тази година също преодолях мои страхове, които имах спрямо миналата година. Един от тях беше с общуването в социалните мрежи. И съм благодарна на себе си, че и на вас, на тези от вас, които ми дават кораж, и разбира се, ще продължим всички заедно да се развиваме в общуванията си през социалните мрежи. И ето тук като така едно послание от целият екип е, че подскокът, който предстои през 2025 година, аз вярвам, че ще бъде за целият екип и за всеки един от екипа. Предстои наистина една вълнуваща година и на последната снимка с господин Димов сме в интересен израз, но това са едни погледи вперени в бъдещето, едни погледи, които са с цел, с умисъл да се сътворяват още по-големи неща през следващата година, заедно с всички вас, мили хора. И за нас ще бъде чест и удоволствие да
да ги сътворяваме заедно. Предстои наистина една вълнуваща 2025 година. Изпълнена е с нови цели, изпълнена е с много изненади от компанията, които ни е подготвила, ново вдъхновение. Пожелавам на всеки един от вас на прага на тези прекрасни светли празници, които предстоят, да си даде шанс да поиска за себе си най-доброто през 2025 година, да се вдъхнови. Всеки един може да намери своето вдъхновение, да вземе своето решение да променя живота си. От мен също ще ви пожелая прекрасни, светли, сплотени рождествени празници, весело посрещане на новата година и с поглед вперен в 2025 година да имате всичко това, което вие ще сътворите през новата година. Разчитайте на вашите умения, старайте се да изграждате нови умения, за да може да постигате вашите по-високи цели през 2025 година. Прекрасни празници! Благодаря на всички още веднъж за прекрасното представяне, на всеки един от вас за голямата частица, която дадохте от себе си, за да преминем през това така кратко резюме за 2024. Благодарим. Така, момичета, спрях записа. Прекрасни сте! Супер беше, супер. Благодарим. Вярвам, че както вие, всъщност аз много се вдъхнових от тази среща. Вярвам, че всеки един от вас се е вдъхновил. Споделете вашето мнение. Аз ще Аз ви издам искам да една... се, Да, кажи. само да се извиня, защото аз когато говорих и извънна на мъжа ми телефона и не знам дали се чуваше, не мога да стана, нали, да го спра, да го взема и много се извинявам, защото се притесних да не се чува Не, много. Гери, Ако не е се е чул, чувало. Не се се е чувало. извинявам много, не беше нарочно, просто си я забрави телефона тук, а той е в другата стая. И много се извинявам. Гери, не се Не, не. чу. Не се чу. Наистина. Така Не ли? Също го не сме разбрах. чули. И аз Не много се се притесних и притеснявай. викам, Боже, викам сега се чу, викам, изложих се, защото исках и много, нали, и друго нещо да кажа, ама спрях, викам да не се Разсеял чува се. телефона, да. И се извинявам още един път. То по-скоро ти си се притеснила, иначе ние за Да, нас. аз много се притесних, защото викам, сигурно се чува и не спира този телефон и не мога и да стана, нали, да го спра, не мога да му викна да дойде, но да, мина вече, както и да е. Гери, това, което е Гери, най-хубавото, не че се успя да го усети покриеш. въобще, че Така си ли? се притеснила. Да, изобщо не ти пролича Аз и много се това е супер. притесних, да. Да, аз исках да се похваля, че днеска, миналия път, нали, ви разправях една история с моя мъж и днес пак се случи това, но този път сам даже ми каза, няма ли да ме напръскаш и даже днеска на името казах, че даже прави желание да пие лой с колаген. И аз направо много, много се зарадвах, защото той изобщо нито хапчета обича да пие, нищо, но направо викам, добре ще завърша тази година. Направо много съм горда. Супер. Да. Чудесно. С близките са най-големите победи. Ами да, защото те са най-трудни. Като Точно че ли. така, точно така. Да. Ами, добре, момичета, прекрасни всички. Вярвам, че вдъхновихме много хора, така че сега в следващата седмица си даваме се на близки роднини и ще продължим всъщност в новата година, така че наистина очаквайте наистина много впечатляващи неща от 2025. Нещата са уникални, ще ги споделим, но на 11 януари. Да, бе, А? и това също знаеш, но...
11 ще бъде. Да, преди това също ще знаете, но на 11 ще бъде това официалното представяне с подробностите, с всички неща като детайли. Така че да завършим един прекрасен месец. Пожелавам успех на всички в приключването на месеца, за да приключим успешно този месец, за да отправим погледа си към новата година за по-високи постижения. Заслужава си, ще празнуваме 40 години ЕЛАР. Една златна година ще бъде. Със сигурност. Между другото, за 11-ти, Кате, кога ще си правиме програмка? Нещо ще се подготвяме ли сме? Планирали ли сте горе-долу кога ще? Горе-долу планувахме да ви кажа. Просто ще се свържим с тези, които сме ги включили в водещите, които ще бъдат. А ние като станахме толкова оправни, какво да се притеснявате? Така е. Само едно телефонно обаждане е достатъчно. Толкова много водещи. Само дайте тема. Да. Съвсем скоро ще ви кажем, така че спокойно. Добре. Сега почивайте и продължаваме си пишем в групата. Прекрасно посрещане на коледните празници на всички. Светли празници, бъдете живи, здрави и до скоро! Слушайте какво, служете си в едно бурканче малко от коледния дух, за да имате, когато паднете 2025-та, да си отворите бурканчето и шуп, да излезете от дупката. Да шупнем. Да. Добре, Весели празници, момичета. Кога е следващата среща? Аз изчезнах по едно време, нямах интернет, да не сте обсъждали кога. Мими, не сме обсъждали, ще обсъдим и ще пишем в групата. Добре. До година. Тая година няма да се виждаме, да, до година. Да. Айде, мили момичета, целувки, прегръдки, светли празници. Чао. Чао. Светли празници.